Поръчка за бебе момиче от София. Много сладко са си го комбинирали хората. Поръчали са блузка. Това е комплектче от 12 лева с шапчица с ритънки. Явно са намерили и тази пелена, която изглежда точно като от комплект. Също така комплектче, пак шапка, блузка с ритънки. Имайте предвид, че всичко това, което в момента показвам, е налично в сайта, така че може да си направите същата поръчка, ако ви допада. Гащеризон, ето го, 62 см обаче си е поръчала. Може да си ги комбинирате. Продукт за новородено, продукт за 3-6 месеца. Хубаво, мекичко якенце с цип. Ето я и пелената съответно. Тя е от трико, за сън, за в количката, за вкъщи. Много е удобна, трябва да със сигурност да имате по няколко. И меко одеялце, много красивичко, пак с мечета. Естествено, разбира се, както казах, и отново от тези чорапки. Сумата на общата поръчка ще я изпиша върху клипчето.